Здравейте, приятели! Свърза се с нас клиент, който пожела да смениме старата му алармена система с нова. За целта ще използваме многоцелевата алармена система на Ajax, като ще запазиме всички стари жични датчици и ще добавиме нови, където е необходимо безжични датчици, плюс видеонаблюдение на Ajax. За целта ще използваме мултитрансмитър, на който ще вържим всичките стари жични датчици, хъб 2, към който ще вържим мултитрансмитъра и всички други останали устройства, NVR-че на Ajax за камерките, тъчскрин клавиатурка, за да може да си пуска сота и от други хора, които нямат приложението. Цялата тази техника ще се махне и всичко ще се събере в онзи рак шкаф, за да е по-красиво. Ще го забързаме около 300 пъти. Добре. Защото на това е нужно само да му вкарам това. Давай, вкарай. Кара ли? Вира е готов. Завърти го пак към мене. Така. Давай. Мишка и вътре. Салтан ли щеш да отдолу? Не, това не го вкарай тук всъщност. Защото това ще върви вътре. Нищо, айде, вкарай го сега за клипчето пък. Ама да се мъчи, викаш. Това ще го метнем горе под това. Те горе, да горе. Супер е. Дай да си изтопче и след това вече. Добре бе, мога да изрежем нещо такова. Давай, та не ръждавай кадукчия. Сега гледай да оцелиш кабел отзад. Парат стружките, парат. Пари не се бара. Парат стружките, гадни. Пари не се бара. Хайде. И накрая на ръка.